По всичките маси Signal.bg се питат коя си. Така играеш, че искри хвърчат, подпали цял студентски град. И мъжете пак ти пишат 666, объркваш за отличен 666. Пак събра очите, дори и на жените, за краката ти безкрайни 666, за устните омайни 666. Знаеш ли, кажи, какво бижу си ти? Signal.bg По всичките маси разбраха коя си. Една студентка уникално добра в науката за любовта. И мъжете пак ти пишат 666, побъркваш за отличен 666. Пак събра очите, дори и на жените, за краката ти безкрайни 666, за устните омайни 666. Знаеш ли, кажи, какво бижу си ти? Signal.bg По всичките маси така играеш, че искри хвърчат, подпали цял студентски град. И мъжете пак ти пишат 666, объркваш за отличен 666. Пак събра очите, дори и на жените, за краката ти безкрайни 666, за устните омайни 666. Знаеш ли, кажи, какво бижу си ти? Signal.bg